Представяме ви Калианто – революция в грижата за коса. Открийте силата на природата в тази иновативна и изцяло натурална формула. Термозащитният спрей на Калианто съчетава комплексна грижа с неустоим аромат, за да отговори на най-честите предизвикателства пред всеки тип коса. Уникалната комбинация от природни масла трансформира косата без да я отежнява, осигурява пълна защита при топлинно стилизиране с сешоар, преса и маша. Хидратира в дълбочина и подхранва всеки косъм. Изглажда структурата и контролира хвърчащата коса. Предотвратява накъсването и увеличава здравината и блясъка. Намалява образуването на себум и регулира омазняването, запазвайки косата чиста за по-дълго. Удължава трайността на цвета. Термозащитният спрей на Калианто предлага безкомпромисна защита с пълен УВА и УВБ комплекс срещу слънце, морска вода и хлор. Незаменим през цялата година, този 100% натурален продукт осигурява цялостна грижа за всеки тип коса. Преоткрийте красотата на косата с Калианто. Професионална грижа в една бутилка. Ще се влюбите в тази термозащита, а косата ще ви благодари. Потърсете Калианто при вашия фризьор или на kalianto.com.